Добър вечер! Тази нощ и утре ще бъде предимно облачно, на места в равнините мъгливо. Само в отделни райони ще прерами дъжд. Ще духа слаб в източните части от страната до умерен вятър от изток-северо-изток. Температурите през деня ще са между 14 и 19 градуса. Атмосферното налягане е малко по-високо от средното за месеца и още ще се повиши. Над планините ще бъде предимно облачно. Преди обяд над високите части ще има и слънчеви часове, но по-късно през деня от запад облачността и там ще се увеличава. Ще духа слаб до умерен вятър. Над по-голямата част от Балканите облачността ще е значителна, но съществени валежи няма да има. На места в равнините преди обяд ще е мъгливо. Повече слънце се очаква над западните райони от полуострова. Дълбок атлантически циклон ще определя облачното и дъждовно време над Пиренейския полуостров, Франция, Западното и Централното Средиземноморие. На места там валежите ще са интензивни, придружени и от гръмотевични бури. В Прибалтика, Беларус и Украина ще рами дъжд, а в скандинавските страни ще прехвърча сняг. Предимно слънчево ще бъде времето над Централна Европа. У нас понеделник над планините ще е слънчево. В низините и котловините на много места преди обяд ще е мъгливо. Във вторник, в сутрешните часове в низините отново ще има мъгла. По-късно през деня вятърът ще се усили и с него ще прониква студен въздух, ще започне понижение на температурите. Облачността над цялата страна ще се увеличи. В сряда се очакват валежи. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!